В този урок ще разгледаме някои различни вида стилове. Подредил съм ги в папки, може да ги свалите отляво на урока. Първият е от тип илюстрации. Ако може да рисувате, това е доста добър стил за вашите страници. Забележете всички тези елементи. Те са нарисувани. Освен, че имаме илюстрации в този стил, забележете по рамките на тези елементи, нямаме еднопикселови бордери, а по-скоро разграничител е фона. Това също е добър ефект. Тук имаме много интересна илюстрация. Към нея е вързано абсолютно всичко. Както и тук. Тук същевременно имаме и грънч заедно с илюстрацията. Нека да преминем на следващия стил. Тук стилът е характерен с това, че основно имаме два цвята. В този случай тъмно-сиво и бяло. Тук зелено и бяло. Лично на мен този вид ми харесва доста. Но трябва да имате интересни векторни графики. Този тип е същевременно малко ретро. Сега отиваме при фотореалистичните. Ако имате фотоапарат или добри снимки, може лесно да направите такъв тип дизайн. Фотореализъмът се състои в това, че елементите изглеждат все едно с част от снимката. Като тук, например. Това е същевременно и доста изчистен дизайн. Пък тук имаме текстовете, вързани към различни обекти. Сега ще преминем към стила с прозрачност. Забележете как фонът тук прозира на това каре. Както и тук. Елементите на страницата прозират и се вижда фона. В следващия стил типографията е основното, което стилизира страницата. Като тук, например, забележете колко добре са нагласени кривите, като листо. Тук също имаме интересно подреден текст. Сменено е разстоянието между буквите, за да могат да се подръбнат от ляво и от дясно. В следващия тип текстурите са главният елемент в стила. Отзад да имаме някакъв вид тапет. Тук освен текстурата имаме и доста добри изображения, които всъщност са доста странни. Тук имаме дърво, саксофон, някакви странни линии, но заедно като се събрани изглеждат прилично. Тук имаме фон, приличащ на хартия или циментова стена. Тук пък имаме някои различни видове фона. Тапет отзад. Това е дърво. Следващия стил е грънч. Тук шрифтовете са изкривени. Изглеждат все едно са направени с спрей. Тук даже са разтекли. А пък тук имаме колаж от всякакви видове странни елементи, които отгоре на всичкото са изцапани. Този стил на текстовете се получава всъщност доста лесно. Първо избирам болдната шрифт. След това давам Rasterize, но също нещо може да стане с маска. Например, тази четка ми ще ми свърши работа. Сега изтривам него с гумата и се получи същия стил. Следващия стил е с названието Природа. В него се включват елементи от природата, като листа, цветя, зеленина, дървета и принципно изглежда свежо. Тук също имаме и фотореализъм. Тук имаме листа, падащи отгоре. Следващия стил е абстрактен. При него характерното е, че имаме абстрактни елементи, в повечето случаи векторни, които абсолютно нищо не значат, но сме ги нафърлили навсякъде просто за красота. Тук, например. Или тук. Нещо, което прилича на цвете. Петна от четка. В този имаме светлини, които приличат на снимани от камера.
които не са на фокус. В този дизайн също имаме абстрактни елементи. Този път са правоъгълни и също са интересни. Следващия стил е ретро, както може да седите. Има ретро елементи. Изглежда стар. Както и ретро цветове. В този имаме ретро стил на постери. Такива графики са се правили през 60-те години. Тук пък просто имаме стара техника. И тази графика също е характерна за 60-те.